Здравейте и добре дошли в нашия пореден подкаст Приказки с мама. Аз съм Джули Марули. А защо се казвам Джули Марули? Първо, защото има рима. И второ, защото съм все още зелена. Учи се да бъда добра съпруга, учи се да бъда добър създател на съдържание, добър водещ на подкаст също така, уча се да бъда добра майка и сме си поседнали тук с моята майка пък да си поговорим по едни теми, които са свързани, те са психологически, така, няма нужда да ви разказвам, но мога да ви представя моята майка. Тя се казва Милена Ташкова и е психотерапевт с над 25 годишен опит. Хора! Ето я! Представям я мамето. Ти като казваш, че аз съм здравейте и от мен, като казваш, че ти си зелена, и аз сега се замислим, то и аз в много работи съм зелена, нищо, че 25 години опит и съм твоя майка и съм баба, ама доста неща и аз си давам сметка напоследък, че в много неща и аз се чувствам като зелена. Но така де. Не е много зелена. Зелена е само като баба, защото отскоро е баба. Но също искам нещо много важно да кажа. Може би хората забелязват, че ние сме си сменили местата. Няма нужда да питате защо, защото това са някакви женски работи. Обаче, ето, това е моето ново място, пък това е новото място на мама. Ама то така и в живота. И в живота малко си посменихме местата, нали? Преди много повече се съобразяваше, много така да кажа се вслушваше в това, което казвам. Сега обратното. Аз почнах много да се слушам, аз почнах много да се съобразявам. Така има една такава естествена смяна на местата в този живот. Ето естествената смяна, това е тя. Обаче сега аз да те питам, вие имате събитие във вашето семейство. Имате нещо, което е важно, нещо, което е значимо. Я кажи какво се случи, през какво мина ти. Барабани, моля, искам тук нашия монтажист да сложи едни барабани. Махнахме бибата на Сами! Тоест, това се случи съвсем някакси естествено, но беше голям тромав процес. Имах чувство, че в моята глава беше страшно драматично. Но я махнахме, хора. Махнахме тази биберона. Аз съм много щастлива от този факт. Вече 10-ти ден е без биберона. Аз ги броя в началото. Броях и секундите, и минутите. Сещаше се за нея. Ама чакай, разкажи го малко по-подробно това нещо, защото ти сега виждаме как тържествуваш. Да. Това виждаме, но сега кажи, защото аз знам и аз самата съм присъствала, знам колко беше трудно за детето, как си искаше бибата, нали, в всеки момент и преди лягане и като нещо така, в някакъв момент, като иска да се ядоса. Кажи всъщност, как стана това нещо? Как го направи ти? Тоест, в един момент го решихте, как я махна, той как се сещаше. Я го разкажи това. Кой го реши първо? Кой го взе това решение? Айде днеска, вече няма. Защото, нали, отпреди го мислихме, пък пробвахме, пък нещо и ти йоги и така, ама не се получаваше. Така го решихте сега. Кой от двамата? Да, че виж сега, 10 дни са минали, аз почвам да забравям вече случило ли се. Не. Смисъл, какво точно се е случило, защото, значи, Сами беше много пристрастен към бибата. Всички майки, които са ме гледали в TikTok, много добре знаят тази моя драма, аз съм им я споделила. Част от тях също са били в същото положение. Сами беше много пристрастен към това, точно когато се ядоса или когато нещо не се случваше както той искаше бибата, т.е. ние се возим в колата, иска бибата. Става сутрин, той е с биба, ставайки, и продължава да я иска. Ние казваме: Самко, дай мамо да ти я вземем тази биба, дай да я оставим тук малко. Не, няма да ме взимате. Тоест той в един момент толкова беше свикнал, той не я цокаше толкова, колкото, както си казахме с теб, я джвакаше. Така малко от едната от другата страна. И доста беше така пристрастен, но това, което се случи, беше, че един ден просто забравихме бибата някъде и той, и аз казах на Оги: дай да се пробваме сега. Беше обедно време, време за обедния му сън, дай да се пробваме да бъдем без нея. Сега. И той каза: сигурна ли си? Той малко чупи пръсти, вика: дали да го направиме? И аз викам: дай, ще пробваме. Ако плаче, нали, ще му я такова. Ще му я даде. Да, винаги имаме план Б, имаме биба.
И в крайна сметка я намерихме след като той стана, но той успя да заспи. Беше му доста така трудно. Биба, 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 вика. Я ние казваме, самко отлетя бибата. Даже няколко майки ми бях казали, че са били примерно в зоопарка и се я хвърлили там при мечката, примерно. Мечката я взе, ето виждаш ли край. Не е вече бибата. Някакви други хора ми казаха, че са я завръзвали на някакъв балон с хели и са я пускали. При Сами чисто символно се случи. Да, символно се случи. Не е да го е видял, но така лека по леката, вече 10 дни без бибата. Той сега сеща ли се от време на време? Да, с нощи също се сети. Аз казах, мамо, нали знае, че тя е отлетяла. И също много интересно е как навика му той да цока. Така премлясква. Преди да тръгне да се унася вече, така. Той свикнал е вече с това, но вече започва лека по лека да влиза в ритъм. И това също, което ми казаха майките, благодаря ви, щом 3 дни си остискала. Няма да я даваш в никакъв случай. Чак и майка ми, защото в интерес на истината, сега да си кажа честно, бабите, майка ми и моята свекърва, доста така бяха против бибата, стига толкова става биба, много е свикнал с нея, трябва да я махнете вече, такива работи. И аз малко се изпонаплаших, нали, едно заради това, че му е навик и второ, много по-важно, всъщност заради захапката му, нали, да не се видоизмени. И така, но да, всъщност нека да се зарадва чапа толкова много, като ти го казахме. Смисъл беше малко, така ли, супер, но не е като сега, нали, да направихме някакво парти, защото то си беше за парти, смисъл 2 години и 2 месеца беше с биба, което си е... Доста време. Аз точно това искам да кажа, защо всъщност е важно да махаме бибата. Освен заради захапката, чисто психологически защо е важно. Нали? Защото ясно е, че захапката всички виждаме, нали, как се променя. Това е едната страна на нещата, но чисто психологически махането на бибата всъщност е важно, защото сега, какво се случва? Сега малко, тук ще има малко интро, малко ще вляза в темата, нали? Защото то може би това е важно. Сега, какво се случва? Ние като си говорим за бибата, това трябва да включим и процеса на кърменето, който е преди това. Нали? Във вашия случай доста отдавна кърменето вече е спряло, но защо изобщо детето трябва да излезе от тази фаза, която е оралната фаза, нали, всъщност? Какво се случва? След като се роди детето, има едно време, което би трябвало, условно казано, това време да кажем е между 8 месеца, година и 2-3 месеца, да речем, в което детето, това е периода на кърменето и в този период детето е в така наречената орална фаза. Какво се случва в нея? Първото нещо е, че детето естествено иска, като по време на кърмене или пък ако няма възможност за кърмене, когато е хранено с шише, детето първото нещо иска да се нахрани. Нали? Това е така наречения себесъхранителен нагон. Значи първото да се удовлетвори себесъхранителния нагон. Обаче наред с този себесъхранителен нагон и докато майката го кърми, тя всъщност му говори, люлее го, то усеща топлината на тялото и усеща мириса и нейния аромат, начина по който тя изобщо се обръща към него, т.е. тая нежност на майката към детето и то изпитва и удоволствие. И значи ето ги тук са двата нагона. Единият е себесъхранителния и другия е нагона, който е свързан с удоволствието. И това е причината детето, хранейки се, да изпитва удоволствие и да се успокоява и по време на храненето. Това са двете неща. Те в този момент се свързват. Това е до края на живота. Това е до края на живота. Защо го казвам така? Защото, както знаете, знаем всички, как има моменти, в които ние сме притеснени, ма ние вече изобщо не сме на година и 2 месеца, ние сме, да кажем, на 30 години, нали? Или на повече години. И ние сме притеснени и в този момент гледаме нещо да си похапнем. Или айде сега нещо да пинем. Тоест, много често удоволствието от оралното, от храненето,
храненето е това, което е водещото. И това, което правим вече година и 2 месеца, като стане. Условни са тия граници, нали? Но аз затова казвам, и тая работа с кърменето, много е хубаво детето да бъде кърмено, стига да може, нали? Защото има някои жени, които няма как да направят това, нямат кърма. Но е много хубаво да бъде кърмен. Но, все пак, не може да го кърмиме до 3, до 4 години. Той яде кюфтета. Или до 7. И ние виждаме, че всъщност то отива и търси гърдата на майка си, ама не защото е гладно, не заради ония себесъхранителен нагон, а само заради принципа на удоволствието. И тогава ние какво правим? Тоест детето се успокоява по този начин, изпитва удоволствие по този. И какво правим ние? Ние засилваме оралното в детето и после ще кажем, има много по-голям риск такива хора един ден точно през това да се успокояват предимно, а именно през храна, пушене на цигари, пиене на алкохол. Изобщо през устата да идва успокоението. Затова е добре да излизаме от орална фаза. Какво прави детето, с когато ние му дадем бивата? Ами то не е глупаво. То знае, че от бивата няма да дойде храна, но то се успокоява по този начин. И когато е съвсем малко, бивата дава възможност точно с това, през успокоението, детето малко да изчака, докато не дойде храната, нали? Докато майката не започне, например, да го кърми или не му даде храна. Когато вече е по-голямо, то спира изобщо да свързва бивата с хранене, а я свързва единствено с успокоение, както и ти го казваш. То е успокоение за детето. И е някакво удоволствие. И това е всъщност ония принцип, който е хубаво ние да го спрем, да го намалим във времето и да го спрем. И то има един такъв момент, в който, както с всяка една и в последствие зависимост и навик, в който влизаме, малко е трудно да намаляваме. Нали? Трябва да дойде един момент, в който просто кажем, хайде стига толкова, и тя отлетя, изчезна, мечката я взе или каквото и да се случи там с нея. Защото иначе, оставайки в това, ние задържаме детето на една фаза на развитие, от която то вече трябва да излезе. И това всъщност е причината, поради която казваме, хубаво е да се махне бивата, освен, разбира се, за хапката и всички тия неща. И хубаво е да се махне, както е хубаво и кърменето да не продължава заедно с кюфтетата. Просто така е по-добре някак си. Да, така е. Зная всички неща, говорила съм си с консултанти по кърмене и те казват, връзката между майката и детето така е, естествено. Връзката е изключителна. Антителата, които носи кърмата също. Но, въпреки това, има една възраст, от там нататък вече детето не трябва да бъде кърмено. Не, по този начин. Сега следващото, което вие трябва да направите постепенно, е да махнете памперса и да махнете вечерното мляко. Да, ето това е. Има си едни такива неща, които е добре да ги правим своевременно, за да може детето да има добро психологическо развитие, защото всяко нещо, то се превърнало малко в клише в нашата работа. Нали? Където си казваме, всяко нещо идва от детството. То е така. То е така. Не е само, защото в детството някакъв травматизъм може да има, то може, но не е само заради това, а заради всички тези много малки неща, които са направени или не са направени във времето, в което трябва да бъде. И поради тая причина те имат своето отражение и доста по-нататък. Нали? Това може някой път да си говорим и за някакви други, ако има травматизъм в ранната възраст, как ще се отрази. Но ето това е. Та поздравления за бивата. Много хубаво. Това е истински успех. Сега ви чакат и някакви други преодолявания. Да, и истината е, че, пак казвам, преди да се случи това нещо, аз го чувствах като нещо изключително невъзможно и драматично, но се оказа, че не е толкова, т.е. че не е толкова за Сами, колкото за мен. Точно така. Да, за мен беше. Всъщност трябваше да се удържат тези 3 дни, в които така той беше доста по-неспокоен, но случи се и в крайна сметка аз съм горда от себе си. Може да е нещо толкова малко, нали, но то си е успех. То по някакъв начин първо е успех, второ ми е и пречило, нали, някакси, защото като той вече говори, нали, гледат ни някакви хора, викат си, това дете вече говори, по бибата цока и излизаме, примерно, той да кара колело, тротинетка, той седи с бибата и джвака, нали, но пък имаше много майки, които ме и осъдиха, така да го кажем, че
хайде, давай вече, нали, време му е. Нали, доста по-малко според мен. Доста по-малко, да. Аз пък така, може би искам да поздравя майките, които ни гледат и майките, които теб те гледат, защото ми се струва, че те са много подкрепящи. Да, и това е много хубаво. Тоест, по някакъв начин около теб и в твоя канал си създава една такава много приятна общност на подкрепа, нали? Защото ние много често това не само в майчински групи съм го виждала, а изобщо във всякакви и групи, и не само в социалните мрежи, просто се използва всяко нещо като повод, за да можем да се осъдим, да се оплюем, да се коригираме. И много хубаво е, че хората, които следват теб, ми прави впечатление, че в по-голямата си част не са такива. Да, са някакви готини и подкрепящи хора. Много са готини. Моите майки, отбор на мамите, които съм си събрала. Та сега време е за памперса. Можете... Ние за това ще говорим. Мисля, че отделно можем да направим една тема за махането на памперса. Да, вашите въпроси и за памперса, както и за нощното мляко, ако вие имате такива, за да отговори следващия път майка ми над тях. Пък тогава ще ви държим в течение дали аз съм ги махнала, но за момента мисля да няма все още така още една промяна. Ще изчакам малко, още 1-2 седмици, за да видим как ще се случи с памперса, но за памперса пък казва, че по-хубаво е времето да бъде топло, нали, за да може детето да се, както се казва, да си се опикава, да спокойствие и така някакво време да усети, че му е мокро, нали, така, и да му е неприятно. Добре, сега забравихме нещо, но преди това чакайте малко да направим едно продуктово позициониране. Вижда ли се добре? Вижда ли се добре, колеги? Колеги от апаратната, добре ли се вижда? Напред. Ето сега да ви покажа преди това. Нашата чашка, приказки с мама, това е нашия подкаст. Можете, тук е редно да ви кажа, че можете да ударите камбанката и да се абонирате за нашия канал, както и можете да ни задавате въпроси в Instagram, в TikTok, както и тук под това видео, както и на имейла ни, който ще бъде изписан в края на видеото. Така, аз пропуснах да кажа нещо много важно, което беше свързано с моя първи, така да кажа, неуспешен опит, свързан с бибата, с махането на бибата. И той, част от майките в TikTok ме бяха посъветвали така да изрежа бибата на Сами. И аз си казах, в крайна сметка нищо не ми коства да пробвам. Бибата беше жълта, жертвах я. Тя ми беше една от любимите му, така и аз имам някакъв сантимент към тази биба. Но да, резнах му бибата и сега да ви кажа, той тръгва да я взима бибата, тръгва да цока, гадно му е. Не вика, не тая биба. И аз викам, добре, окей, няма да ти я давам, нали? Ето това ти е само бибата. Обаче бях оставила, ето вижте колко съм несъобразителна, бях оставила 2 биби на барплота, така леко скрити, но той се понадигна, видя ги и вика, тая я искаме, тая биба, тази биба. И аз викам, добре, окей. И тогава всъщност няколко часа издържа без биба, но след това си намери всъщност неговата биба и така ние се върнахме обратно, както се казва, в първи клас, т.е. започнахме всичко от начало. Но сами е интересно да разбера. Това, нали виждаш как е, мамо, точно пак свързано с това, че не сте проявили достатъчно настойчивост и търпение. Да. Това е истината. Да, извинявай, прекъснах. Така беше, просто истината беше, че трябваше малко да бъда по-търпелива и да си кажа в крайна сметка каквото ще да става, ще ги издържа тези 3 дни. Така че го казваме на всички майки, че не е толкова драматично, минах през това, успешно е, но сега искам да разбера как аз всъщност съм си махнала, т.е. как майка ми е махнала моята биба и дали аз съм била чак толкова пристрастена, колкото Сами беше, защото наистина Сами си беше доста пристрастен. Ето виж колко е интересно, ти никога не си имала биба. Никога? Не, никога. Никога не си имала, значи във времето, в което аз... Не, чакай, това не... честно, никога не съм имала, защото аз мислих, че съм имала. Разбира се, че честно, още в самото начало, докато аз съм ти си кърмена до година и 1 месец, може би, година и...
година и малко, ти самата не я искаше. Още в самото начало съм се опитвала да ти давам, нали, но ти не искаше бибата и някак си така стана, че ти никога не си имала биба. И защо като се замисля, аз някакви такива проблеми с тебе не съм имала. Да. Това никога ти не си ми го казвал, че аз не съм имала биба. Това за първи път сега го разбирам. Никога не си имала биба. Никога, да. Не е ставало дума, защото просто на мен никога това не ми е било тема. Добре, защо има такива деца, които всъщност наистина аз съм чула и от други майки, които не е като изобщо да я искат тая биба. Те я фърлят, те не я ти беше съвсем мъничка беше, нали, когато съм се пробвала и то съм се пробвала, за да може, както говорих преди малко, да се отложи нещо, да свърша, да отложа за малко време, да отложа, да кажем, да те гушна или да направя, да кажем, в този момент да те храня или нещо такова. Но не, ти изобщо не я искаше. За тебе това не беше. И ето, аз не съм имала такива проблеми. Виж колко е интересно. Какво нещо е? И не ми е било на мен тема, затова и не е ставало дума между нас. Не сме си коментирали това нещо. А пък дори като си ми говорила за Сами... Ти никога не си ми казал, че нямам биба, че не съм имала. Никога не си имала биба. Ето, гледайте, какво нещо е. На майка ми е било много, много лесно. Аз тук се мъчих и бъхтих. И те ми викат, свекървата ми и тя, махете я тази биба. Те само като го видеха, само като го видехте на видеоразговор, искам да я махнеш тази биба, махай я тази биба. Даже майка ми и Сами си имаха някакви такова като игра между тях двамата, в която тя като го видеше с бибата му казваше, махай я тази биба, махай я тази гадна биба. И той я маха и казва, махам тази гадна биба и я оставя някъде. И след една секунда пак си я слага, да. Но... И даже демонстративно той я маха, гледаме, нали, аз как ще реагирам и след 2 секунди я слага пак и се почва много настървено още. Да цокам. Да. И така. Да, така че беше много хубава игра си е това, ама много хубаво, че го направихте. И много хубаво, че се решихте и както си говорим, всичко е въпрос на ваше решение, на ваша устойчивост и на ваше търпение да го издържите този период. И също, сега като ми кажеш това, интересно беше също, че първите 3 дни с Оги си намирахме си такива като кодови думи за лагалката, аксесуара, само и само защото той като чуе биба и бибата. А сега говорите ли, споменавате ли, казвате ли тази дума? Ами вчера всъщност, като правихме едно пролетно леко разчистване, намерихме една биба, която всъщност той я беше потурчил някъде там, беше загубена и всъщност той тогава, вчера той не я намери и аз казах, биба ли намери, казвам, там на Оги и сами така той го чу, но не е като да е правил нещо, но все още, искам да кажа, че все още е малко така по-трудно приспиването му. В смисъл, има го това. Търси си я, защото... Може да не го казва, но пак търси. Мисля си, че точно преди няколко дни аз пак така в камерата, нали, гледаме, присъстваме по някакъв начин, аз се опитвам да присъствам и когато ме няма, нали, да гледам, да си общувам с него, защото не мога да го виждам много често, но се опитвам поне да не се забравяме така и го виждам преди да го сложите да спи, да му кажа лека нощ, той да ми каже и в един момент той казва, биба, почва да пита тебе и баща си и Оги му казва, не знам за какво ми говориш изобщо. Не знам за какво ми говориш. Да, той директно гледа. Аз дори не знам тази дума. Но дай сега да обобщим и да кажем. Значи, важно е бибата да бъде махната възможно най-скоро рано, да не оставаме в тази ситуация 2 години и 2 месеца, но в случая, ето виждате, самия ми опит, ето и аз съм един пример такъв лош, че до 2 години и 2 месеца остана сами с биба.
Другото важно. Опитваме се, нали, аз за това казвам, нищо не трябва да бъде задължително и в никакъв случай не трябва сега хората, които не са се справили в това време, нещо да ги съдим, нали, но опитваме се в момента на излизането от тази орална фаза да можем да махнем и бивата, нали, да махнем, както и да поспрем с кърмането, нали, това е, а оттам нататък вече минаваме влизаме в другите теми вече, нали, които са темите за памперса, темите за млякото, приспиването нощното, детето се моли за спиване. Приказките, дрън. Ето тия неща трябва да се опитваме да ги правим така свързано с етапите на психичното развитие на детето, за да не го задържаме в някакъв по-ранен етап, от който то вече е излясно. И точно така, значи това е първото, което майка ми каза. Второто е трикчето, нали, гледаме да не я споменаваме много, гледаме да проявим търпение и достатъчно настояване и от двамата родители, така да се стегнат и да ги удържат тия 3 дни, в които е този рев, и гледаме по някакъв начин да го разсейваме от темата за бивата. Но още нещо, което много ми харесва, това, което ти разказва в началото, хората са много изобретателни, да измислим някаква история е свързана с тая бива, нали, т.е. дали, както ти разказа, дали е с балон и тя наистина отлича. Т.е. хубаво е да има някаква история, за да може така детето все пак да си обяснява някои неща. Точно така. И сега да си кажа финалните думи. Можете да се абонирате за нашия канал тук в YouTube, както се казва, да ударите камбанката. Можете да ни последвате в социалните мрежи TikTok и Instagram и можете да задавате въпросите си както под това видео, така и на нашия имейл, където ще бъде абсолютно анонимно. Защото от въпросите започват най-хубавите приказки.